казвам Нели, ако никой не знае, аз съм на 8 години и това ми е първото видео, иначе други пъти съм снимала и днес ми дошли от Тему пранк, смисъл не пранк, ми за пранк. Да, за пранк едно нещо от Тему и сега ще го отварям. Тук ластиче. Аз даже забравих какво е това. Ей, не! Ох, ох. Чакай, ето. Оле, да! Ето това, приятели, слагаш си го на пръста и примерно се запознаваш с някой или казваш мама, дай 5 и тя и те хваща. Това ще е супер яко. Не знам как ще се направи. Също ето това, в което, както виждате, тук ето така да си правиш и има и ако свърши да сложим. Приятели, много яко. Ами добре, чао от мен!